Още малко. На спорт променя ли? Това е на спорт. На спорт. Иначе на нормалното бе няма пукане. Добре. На спорт е друго, че. Да, малко по... Още ли снимаш, бе? Да. Ти му да си За YouTube, брат. За YouTube. Стига долга. Малко, че скоро не съм качвал за това.